Здравейте, приятели! Казвам се Ростислав Петров и днес ще ви покажа как ще хакнем уеб сървър чрез уязвимо приложение в дадения сайт или чрез Vulnerable Application, Web Vulnerable Application. За целта ще използвам DEM Vulnerability Web Application. Това е сайт, чрез който могат да се тестват SQL инжекции, cross-site scripting и така нататък. И за целта ще използвам него. Нека видим обаче. Нека се логнем. И първото нещо, което ще направя, ще направя DVWA Security Level-а да е на Medium, тъй като е по-интересно, да не е на Low. И ще отидем в това приложение, което е уязвимо, в случая файл аплоудъра, който е уязвим. И ще качим тук файл, чрез който файл по-късно ще хакнем уеб сървъра, но да видим дали ще успеем обаче да качим файл, тъй като виждаме, че нека по-точно да погледнем source кода на страницата, да видим какви файлове могат да се качат и къде ще бъдат аплоднати евентуално. Виждаме, че target path на аплодването на файловете е hackable uploads. Именно в тази директория се качват и се аплодват файловете. Другото, което ни интересува е, виждаме обаче, че приема само файлове, които са image файлове, като с разширение JPEG или PNG. И ще се опитаме да заобиколиме това нещо, като използваме една програма Burp Suite, но това след малко. Сега нека първо да създадеме файла, за който ви говоря. Това е такъв PowerShell скрипт, смисъл Shell скрипт е този файл и ще го създадем с msf venom-p php наклонена meter preter долна reverse долна tcp. Ще зададем локалния хост, който в случая е на IP-то на Kali Linux. Нека да го видим. 233.132. Пействаме го. И задаваме също така L-порт, който пък е 444. На този порт ще търси шела, когато се стартира на страницата. И ще го кръстим shell.php. Ще изчакаме да се създаде. Докато се създава този файл, ние ще направим някои настройки по пейлоуда. Съответно ще използваме Multi-Handler. Така виждате отзад, че файла вече е създаден. Можем да затворим този прозорец. Използваме Multi-Handler, казахме. Сега нека да сетнем пейлоуда, който ще бъде същия то на файла. Meter preter долна reverse долна TCP. След това ще зададем L-хоста също така, който е, казахме, IP-то на Kali Linux. И също така ще сетнем и локал порта, който е 444, на който ние ще очакваме конекцията. Следващото нещо е експлойт и стартираме. Тук виждате Start Reverse TCP Handler и очакваме връзка. Така, това го минимизираме този прозорец и следващото нещо, което ще направим е да се опитаме да аплоднем файла, който създадохме. Той се намира в root директорията и се казва shell.php и нека да опитаме да го аплоднем. Тук обаче при опита ни за аплод виждаме какво се появява с въпросното приложение и съответно този vulnerability file uploader позволява да аплодваме само единствено image файлове като JPEG и PNG. В случая ще се опитаме да заобиколиме това нещо, като използваме
Burp Suite-а и ще видим точно по какъв начин ще го използваме. Значи Burp Suite-а съответно ще интерсепва трафика между браузъра и уеб сървъра съответно. Браузърът контактува с уеб сървъра. Тук ние ще се намесиме с Burp Suite-а и когато браузърът иска да контактува директно с съответно с уеб сървъра, той няма да може, защото трафикът ще бъде интерсепнат от Burp Suite-а и целият трафик ще минава през Burp Suite-а. Тук обаче трябва да настроиме Mozilla Firefox-а да минава през прокси и проксито е нашият локален хост, където е Burp Suite-а 127.0.0.1 на порт 8080 и даваме Enter. Затваряме това прозорче и се връщаме на Burp Suite-а. Тук стартираме интерсептването на трафика и ще се опитаме сега вече пак да аплоднем този файл, като го изберем отново и дадем аплод. Тук обаче виждате отгоре, че в момента това рингчето върти и не продължава напред. В момента не достига до сървъра информацията, тъй като е интерсепната от Burp Suite-а и цялата информация в момента е тук в Burp Suite-а. И сега ще изчакаме да видим какво ще се появи тук и какво ще успеем да прихванем съответно като трафик. Нека този първия пакет, който го създадохме, да го махнем и да го форвърднем към сървъра. И тук виждаме втората информация, която получаваме, е доста интересна и ние имаме точно нужда от нея. Тук виждам обаче, че сме успяли да прихванем и PHP Session ID-то, което е ето това с червените букви. Всъщност PHP Session ID-то е Session ID-то на активната сесия на потребителя. И ако ние го инжектираме това PHP Session ID в нашия браузър, ние ще получим достъп до активната сесия на въпросният потребител и няма да имаме нужда от потребителско име и парола, за да влезем в неговия акаунт, а директно ни отваря неговата сесия. Но тук това е друг въпрос, който съм го обяснил в друг клип. Тук обаче ни интересуват ето тези два реда. Тези два реда показват какво се опитваме ние да направим в момента от браузъра. Всъщност опитваме се да изпратиме файл под името shell.php и тук виждаме контент тайпа, типа на файла е application и точно тук е разковничето. Тук ние ще промениме тази информация, това ще го изтриеме и ще кажем на сървъра, че изпращаме image.jpeg съответно и по този начин ще успеем да аплоднем файла. Но нека да видим как става. Така. Сега, след като натисна forward на пакета, тук ще спре да върти отгоре и файла би трябвало да се аплодне. Нека да дам forward и да видим какво става. Виждате в момента какво се случи и ни изписа съобщение, че нашият shell.php е successfully uploaded. Точно от това имахме нужда. В момента имаме файл, който ще го използваме, за да хакнем уеб сървъра. И той е на уеб сървъра, съответно аплоднат през точно този Vulnerability Application, приложението, което е файл аплоуда. Сега, следващото нещо, което ще направим е да ще спреме интерсепта на Burp Suite-а, тъй като не ни е нужен вече да интерсептваме трафик и искаме целият трафик да си стига от браузъра до сървъра, без да минава през Burp Suite-а. Но нека да видим дали сме качили файла. Нека да отворим тази папка Hackable Uploads, да видим дали файлът е там. DVWA, наклонена Hackable, наклонена Uploads. И натискаме Enter. Да, виждаме, че Shell PHP-то е тук. Така или иначе, ние можем да го стартираме или като натиснем върху него, или да напишем тук shell.php. И след като натиснем и стартираме Shell-а, трябва да следиме тук. За да чакаме да се отвори метър-претър сесия. И нека да видим какво стане, като натиснем Enter. Тискаме Enter и виждате, тук отзад веднага се отваря метър-претър сесия. Нека да я отворим, тире и 1, номера на сесията 1. И тук виждаме вече абсолютно всички опции, които имаме, за да можем да управляваме
уеб сървъра съответно, ние сме получили достъп вече до него. Виждаме, че може да променяме пароли, да създаваме директори, да трием, да сваляме и така нататък. Другото обаче, което е интересно, е, че можем да дъмпнем хешовете на всички потребителски акаунти на паролите и да получим паролите на потребителите, които са регистрирани в този сайт и в този уеб сървър. Като по този начин ние ще успеем да получим достъп до всеки един потребителски акаунт и вече когато получим достъп, сами се сещате какво може да се случи. Нека да видим обаче дали имаме достъп до самия сървър. Да, ето виждате сървърът ни, сам който е дигнат тук на Windows 8-цата, вече получихме достъп до него и по този начин хакнахме уеб сървъра чрез уязвимост, уязвимо приложение, което е на този сървър, на тази уеб страница. Искам да ви кажа, че това видео е само за обучителни цели и се надявам да не го използвате срещу истински сайтове, тъй като ако срещу някой такъв сайт се направи такава атака, може да доведе до доста зле ситуация за вас, така да се каже. Надявам се да съм ви бил интересен и ще се видим следващия път.